съм такава аз за твоя радост. Да плача може би, това ли искаш ти? Не знаеш коя съм, не познаваш такава жена. Полудя в мен, нали? Обичаш трудните жени. Гледай са. Ama başaramadım, seni unutamadım. Her gün içip ağladım, ağladım ama unutamadım. Обаче искаш много, аз да ти се случа. Веднъж секунд ти паднеш, ще ми врътнеш ключа. Да ми сложиш изкаш катинара, да не бягам бързо, слагай катинара. Ses çıkarman galvan, cız bız cız. Senin için atıyorum kadehe, buz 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 buz. Ses çıkar. Ръка съм паднала в Оланда, аз с другата подслагам се спирала. Ми мрънкаш, че съм леко закъсняла. Мене 9 месеца ме чака мама. С една ръка съм паднала в Оланда. Да намериш по-добра, ама не вярвам в това. В ръце държеше диамант, а на друго даде. При теб така ли е, кажи ми сега? Или съм само аз в тази тъга? За тебе ме стяга, за тебе боли. Още те нося дълбоко в гърди. Не сме ли това или пак? Ти направо ме побърка и тази нощ ме чака и ти отвънка. Аз направо ще те взема, без да питам за 3 милиона. Да го духа любовта ти, вечно ще съм слабостта ти. Що ме видиш да трепериш, такава като мен няма да намериш. Хало, трафика ме хвана. Хало, лудница голяма. Хало, стягаме колана. Чики, ба, всеки ми режда и зяп.